Здравейте хора от YouTube, аз съм Gamer 5 и това е един сервер, в който ще оцеляваме. Аз вече имам къща, вече един приятел ми помага да построя и не бях да кача къща, защото имам все проблеми. И така отиваме в хома, това е аз не знам пъти да го мъсли. Забравих го. И така продължаваме. Аз сигурно съм щял нещо да плувам, но съм се забравил тъй, че там. Чакайте начин би. Да, имам скин, защото ми е купен Майнкрафта. Сменям много често, дори да не кева, пак сменям много често. И ги сменям много често, да казвам. Така. Не, IP няма да давам. Всъщност не да давам, не давам. Пак да би. Много ми лага за това, дето снимам. Заради това, дето снимам. Продължаваме. Тук трябва също и книги. Много ми забива. И имам толкова джинко в дърво, защото събирах пари да имам. И станах 6 левел, събирам 7. А до къщата ми има такива. Снейлин байон, нормален байон и глуист байон. И друг байон, естествено, виждате на картата. Гамбейн мап. Къщата ми е... Тук не се виждате. Пак заби, защото там не забива. Чакай да не пържете. Така, хапнахме повеждане. Да, кристал, това виждате. Тук има много хора на GameMod, които са си платили за GameMod, ама според мен е тъпо. На GameMod се плаща. Аз не обичам GameMod. И тук няма пещера, иначе не искам да виждаме. Вече виждам някой. Забивам и затова да се върна. Не, няма да се връщам. Така продължаваме. Между другото, Keeper 5, това ми стара регистрация Minecraft фан. Ето там където ми се вижда. Не се получи така както иска, защото ми е малък хареса. Minecraft with Fun. Няма да го продължавам, защото Стефан вече не се включва на линия. Ще трябва да е по-голяма и от тази страна, ама като казвам, не ми е достатъчно голям хареса. Чакайте, мапче ми заби. Нещо много ми забива. Ето Glowstone съм го купил, нищо друго не съм купил. Тази кошка, имам куче. Тук още няма познато купи. Нямам колко не знам защо толкова много ми забива. Моите които са ми готови, моите които съм купил. Приятели ми дарах, първо не знам за морковите. Имам и картофи, просто не съм купил. Така, чакай малко. Един от нашия клас вика, че кога тичаме, защото електрическа енергия. Той се казва Ники. Някой от моя клас го гледа, а някой от моя клас в момента гледа клипа. Знае кой е. Всички от моя клас нямат регистрация, а на един аз му казах как да се направи. Геймърчето да без. Му казах как се направи регистрация. Иначе нямаше да има нито един геймърчето без, нямаше да съществува. Така, така ще върна, нямам нищо в къщата. Така. Тук от някъде от парк съм не стигна половин стак парк, защото там има много чесняк.
Както наистина пари да скупа пак само по вътре. Само това риба, ако има върица, само лесно ход. Идея да си направя върица. Почвам поредица тук. И така, често слезна долу, обаче. Принципно къщата ми трябва да е с такива стъклани, стъклени панели, такива там деца ми нещата. Ако ще ми се скарат тук, че да не ми изпияда. Да, тук неща има. Още малко неща. Имаше раздаване на спална на неща и затова е толкова много неща. А освен дървото аз съм си го събирал. И мисля джунгловото дърво да го изтъка за чаркол. Това сега трябва да ми получи. Так че има места, които ще видим. Само 4 наистина. Добре, отивам до джунгъл байома. То е там. Там. Айде, ти! Така. Ей, тук е много възраст. Така, ми бива. Сега си рестартна към предишния път, когато почна да снимам. Чаркол. Ако ще си приберем, ще направим чаркол. Сега правим чаркол. И как точно ще стане. Така. Мога да ви покажа къщата на един мой приятел. На него е малко на играта. Той просто е сложил име с скин. Продължаваме там. Аре ще ви пуснал един по-интересно, че знам къщата къде му е. Просто да ви по-интересно на вас. Да, продължаваме. Коне. Това не е него от къща. 100%. Так, взема друга къща. Там къща. Така, искам да видя махнал ли ми е брат, защото беше ми права. Не ми е махнал. Съвъра ли е? Не, там. Не. Ама аз съм. Лезна да му гледам.